В момента е 10 септември, а сега вече е 11 септември и това ще рече, че след точно 10 дни Валерката има рожден ден и става на 18 години. В това видео искам да ви кажа какво съм измислил за следващите 10 дни и вие да ми кажете дали това според вас е добра идея долу в коментарите. Ще се опитам този клип да го направя малко по-кратичък, защото не смятам да ви губя времето с глупости, а сега нека да ви споделя каква е моята идея. Искам да качвам клипчета на различни теми в продължение на 10 дни, докато дойде рожденият ми ден на 21 септември. Като започвам от 11 септември, т.е. днес. Аз съм си направил списък с това какво ще качвам през тези 10 дни, но ако и вие имате някакви идеи за видеа през този период, можете да ми ги оставите долу в коментарите и аз ще се опитам да ги осъществя, разбира се. Най-големият подарък, който можете да ми направите в момента е да се абонирате за канала и да харесате този клип, защото това помага супер много на мен и канала, а на вас не ви коства нищо. Супер много се кефя, като видя, че клипа, който съм направил, се харесва на аудиторията ми, ще помогне за развитието на канала, ще достигна до нови хора и като цяло допринася за канала. Това беше от мен за този клип. Сега отивам да обработвам, тъй като няма да ми остане никакво време за сън, а утре имам да снимам доста. Така че, чао и до утре!